Благодаря, живей здрава да си. Десетки жители на бургаския квартал Сарафово благодариха на телевизия СКАТ и родолюбците от Национален фронт за спасение на България. За водените битки завършили с успех, тясно засягащи интересите на сарафовци. Беше отчетена заслугата за замразяването на порочния за туризма, риболова и поминъка на всички проект за петролопровода Бургас-Александрополис. Пресен изпомена и за сполучливия завършек по казуса с местното гробище. Не е тайна, че ако не бе телевизия СКАТ и нейните репортажи и предавания, траурният парк нямаше да се ползва по предназначение и в близкото бъдеще парцела щеше да бъде застроен с комерциална цел. Сарафовци отчитат усилията на опозиционната партия в местния парламент да накарат с действията си за по-чисто море общинарите да реализират проекта за тласкател, отвеждащ отпадните води на 6000-ния квартал към близката пречиствателна станция. Желая успех на новата партия. Призовавам всички да гласуват за новата партия, защото това са отговорни и сериозни хора, които милеят за Бургас и квартал Сарафово. Сарафово има крещящи проблеми, чието отлагане във времето не е по вкуса на жителите му. Конкретен пример е липсата на ефективен медицински център с добри специалисти, в това число и стоматолог и денонощна линейка. Хората, особено в летния сезон, се увеличават тройно-четворно. Имат много здравословни проблеми. В Сарафово също, както и на други места, няма лекар, имат фелшер. Това е проблем. В програмата на Национален фронт за спасение на България е заложено част от тези проблеми в здравеопазването по малките селища да бъдат разрешени. От Национален фронт за спасение на България порицават издаваните безразборни разрешителни, довели до застрояване на квартал Сарафово, а в същото време не са предприети мерки по укрепването на няколкото свлачищни зони. Едно от важните неща, които наистина не търпят отлагане, е обещавано и в годините нищо не е направено. Това е за свлачището, което продължава да напредва, което е опасно и трябва да се вземат мерки, за да се спре, за да може да продължи да се развиват туризма в квартала. Наделява мнението, че кварталът намира се в непосредствена близост до бургаското летище, е идеално място за спортен туризъм. Целогодишният му климат и съществуващите хотели са предпоставка поне средноразрядни отбори да идват на подготовка, но за целта трябва да се помисли за изграждането на спортна инфраструктура, каквато няма с днешна дата. Има и къде да бъде направено такива съоръжения, които да спортуват и млади хора, и истински спортисти да участват в тези мероприятия на населеното място по-точно. Значи, Това ще съживи икономиката на квартал, нали така? И то целогодишно, не само лятото. Това е целта. Значи, икономически силният човек е достоен човек. Тези сарафовци, които се отскубнаха за малко от домашния уют и предпочетоха да се срещнат очи в очи с патриотите от Национален фронт за спасение на България, получиха обещание, че ще се направи и невъзможното да се решат транспортните неволи, а непосилният за джоба патентен данък да бъде коригиран. Надяваме се на новата партия, на новите хора да направят нещо. Работни места най-важното. Хората искат да работят, иначе няма живот. Проблемите са за това да бъдат разрешавани, но за целта трябва активност на изборите и евентуална балотажа. Бюлетината е номер 6.